Най-малко 14 палестинци са били убити при голяма операция на израелските сили за отбрана на западния бряг, близо до град Тулкарем. Израелската армия и граничната полиция съобщиха по-рано, че са застреляли 10 въоръжени мъже. При друг инцидент палестинец, шофьор на линейка, е бил застрелян от израелски заселници близо до град Набус. Заселниците все по-често са обвинявани в провокиране на насилие на западния бряг. Сайтът Axios съобщи, че Съединените щати възнамеряват да наложат санкции на израелският боен батальон Нета Яхуда за предполагаеми нарушения на човешките права на западния бряг. Израелският премиер Бенямин Нетаняху определи като абсурдно всяко намерение за санкциониране на части от IDF или отделни войници. В същото време Нетаняху продължава да бъде призоваван от опозиционните сили и много граждани да подаде оставка, да се организират предсрочни избори и да се промени изцяло израелската военна политика, за да бъдат върнати заложниците, държани в Газа. Израелският народ е хванат в капана на едно фундаменталистко правителство. Мислеха, че могат да използват жестокостите на 7 октомври, за да ни накарат да се подчиним. Страхувам се, че до голяма степен управляващите са успели да възпрат много хора да се присъединят към протестите. Израелски източници твърдят, че 129 души все още се намират в плен, включително телата на 34-ма загинали.